Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину, Святому Духу, Христу, веков аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владико, прости беззаконие наши. Свети, посети и исцели немощи наши, во имя Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Отче наш, иже ты си на небесах, да святится имя Твое, да прийде Царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли, хлеб наш насущни даш нам днес, и остави нам долги наши, яко же ми оставляем должником нашим. И не вели нас в изкушение, но избави нас от лукавого. Послеши Духа Твоего и съузижница,
и обновиш лице земли, води славу Господня во веки. Возвеселит се Господ от делец своих, презирай на землю и творяй, и отрастися, прикасавай се горами димяця, Воспоя Господе ви в животе мое. Пою Богу моему донде песен, досладит се во беседа моя, аз же возвеселю се о Господе, да изчезнут грешници от земли и беззаконници, яко жили бити им. Благослови душе моя Господа, солнце позна запад свой, положи лесит мой без нощ, и яко возвеличиша се дела Твоя, Господи, сия премудрости от сотвори лесит. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и нині присни во веки веков. Амин. Алилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Господи беззаконие. Разреши, Господи, Господи, кто постит, и ако Тебе очище. Твой грязь.
Господа все языци, похвалите Го все люди. Сим, язык.
Сине мой, ти си моя крепост и начатък на силата ми, върховен по достоинство и върховен по могъщество, но ти буйства като вода. Не ще имаш преднина, защото ти се качи на бащиното си легло, ти оскверни постелката ми, на която се качи. Симеон и Леви са братя, мечовете им са оръдия на жестокост, в съвета им да не влезе душата ми и в събранието им да не участвуват славата ми, защото те в гнева си убиха човек и по своя прищявка прерязаха жилите на телец. Проклет е гневът им, защото е жесток, и яростта им, защото е свирепа. Ще ги разделя в Якова и ще ги пръсна в Израиля. Юдо, тебе ще възхвалят твоите братя. Ръката ти ще бъде върху гърба на враговете ти. Тебе ще се поклонят бащините ти синове. Юда е млад лъв от плячка. Сине мой, се вдигаш. Като легна ти заспа като лъв и лавица, и кой ще го събуди? Скиптърът не ще се отнеме от Юда и законодателят от чреслата му. Докле не дойде примирителят и нему ще се покорят народите. Той вързва олоза своето осле и олозата на най-доброто лозе, пърлето на своята ослица. В вино пере грехите си и в кръв от грозде облеклото си, блеснят очите му от вино и бели се зъбите му от мляко. Из пророчеството на Софония чтение. Тъй казва Господ: ликувай, дъще Сионова, тържествувай, Израилю, весели се и радвай се от все сърце, дъще Иерусалимова. Господ отмени присъдата над тебе, изгони врага ти. Господ цар Израилев е посред тебе, повече няма да видиш зло. В ония ден ще кажат на Иерусалим: не бой се, и на Сион: да не отслабват ръцете ти, Господ Бог твой е посред тебе,
Той е силен да те спаси, ще се развесели за тебе с радост, ще бъде милостив по любовта си, ще тържествува за тебе с песни. Тъгуващите за тържествени празненства аз ще събера. Твои са те, върху тях тежи укор. Ето, аз ще отесня всички твои притеснители в онова време и ще спася онова, що хроми. Ще събера разсеяното и ще ги туря на почет и именитост по цялата тая земя. Из пророчеството на Захария чтение. Тъй казва Господ: ликувай от радост, дъще Сионова, тържествувай, дъще Иерусалимова, ето твоят цар иде при тебе, праведен и спасяващ, кротък, възседнал на ослица и на младо осле, син на подеремница. Тогава ще изтребя колесниците у Ефрема и конете в Иерусалим и ще бъде счупен военният лък, и той ще възвести мир на народите, и владичеството му ще бъде от море до море и от реката до земните краища. А колкото за тебе, Израилю, заради кръвта на завета ти, аз ще освободя твоите затворници от рова, в който няма вода. Връщайте се в крепостта, вие пленници, които се надявате. Каквото сега възвестявам, ще ти дам двойно, защото като лък ще изопна за себе си Юда и ще напълня лъка с Ефрема и ще подигна синовете ти, Сионе, против твоите синове Ионио, и ще направя тебе ратоборски меч. Ще се яви над тях Господ и като светкавица ще изфръкне стрелата му. Ще загърби Господ Бог с тръба и ще върви в южни бури. Господ Савот ще ги брани. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи Боже Отец наших, и хвално и прославлено име Твое во веки. Амин. Буди Господи милост Твоя на нас, якоше уповахом на Тя. Благословен е си Господи, научи ме оправданием Твоим. Благословен е си Владико, разуми ме оправданием Твоим. Благословен е си Свети, просвети ме оправданием Твоим. Господи милост Твоя во веки, Тео, руко Твоя непрези. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает Отцо и Сино и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Подай, Господи.
Подай, Господи. Наш, не може, Херо,
беззаконно, стропотно е язико, седалище жребца. Yeah.
Освящающего Го,